3 март. България чества 139 години от освобождението на България от османско иго. Малки и големи решиха на националният ни празник да посетят Национално военно-историческият музей в София. За първи път самостоятелно беше показан първообразът на националният трибагреник. Малка и едва на 14 години Стиляна Параскевова лично извезва трибагреникът ни. Това знаме, неговата необикновена история започва в края на 1876 година от името на българите в Браила, състоятелният търговец Иван Параскевов, патриот, радетел на националната кауза, член на БРЦК, възлагайки тази отговорна задача на 14-годишната си дъщеря. В края на април 1877 година знамето вече е готово. Над лъва има надпис България, естествено. Материалите за знамето бисер, сърмени конци и дръжката на знамето са изработени във Виена. Въпреки това, че знамето не участва в бой, то оставя своята следа и отпечатък във времето. Интересен е и начинът на съхраняването му през всичките тези години. Знамето се съхранява при много строги климатични условия, с определен температуро-влажностен режим, на тъмно при това. Два пъти е проведена основна реставрация на тази тъкан, която днес е на 139 години. По случай 3 март знамето е специално укрепено. Укрепено, за да може да продължи да дава вяра и надежда на всички, които го погледнат. Подвигът и прецизната изработка на младата Стиляна Параскелова докосва всички дошли да видят първообраза на българското знаме. Това е уникална възможност да се види брайлското знаме. Един път в годината си заслужава. Идеята, че едно малко момиче може да направи такова нещо, да остане в годините, а иначе като изработка също е много добра. Не знае къде се е учила, как се е научила на 14 години да го направи това нещо, но е невероятна изработката. Видяхме за инициативата за знамето, искахме да го покажем на сина си. На теб какво ти хареса най-много? Бойните техники, машини и танковете, хеликоптерите, почти всичко тук. На националният празник основното послание, което отправя Националният военно-исторически музей, е да носим с гордост името българско, да помним и да почитаме историята си.